Здравейте, аз съм Шарок Хексик, както виждате, днес играм Hello Neighbor. И пичове, в този епизод ще се опитам да превъртя играта. Така, първо, тук е нашата кик карта. Освен това, видях къде е кръбарът, който не съм успял да взема толкова време. И... Какво е това, бе? Вградена камера в стената? Леле, мале. Така, чайца. О-о. Той е пък оцели, кога да е там. Я да видим какво имаме в себе си. А, пушката. Все още тук. Абе, я. Добре, тая пушка ще я поставя ето тук, защото не ми е нужна. Тя беше само за бавката. Така. Сега. Да отидем там, където трябва. Бързо! Бързо, че ще ни чуе. Така. Така. Добре. Тука сме! Сега. Много... What? Откъде взех това фенерче, бе? Кво? Фенера прелетя! Jesus! И то фенер прелетя! А, мене ме страх да хвърля чадър. Мене ме страх да хвърля чадър. Овак. Е, не успях да се върна. И чадъра падна и аз паднах. Добре, че не е оправил прозореца. Чакайте да взем някои неща, бе. Аз как ще мина иначе? Ужас, ужас. Как ще минат през... Леле, мале. Капани ми слага той. Браво. Така. Останахме без фенерче. Чупи се. Добре. Така, сега даваме газ нагоре. Къде ме качи? Помощ. What the fuck? Той е пуснал това да работи. Леле, мале. По-скоро аз май съм го пуснал, не знам. Е, сега какво правя? Я. Аха. Ето тук е кробара. И вуаля. Ето го. Казахте ми да го отместя. Амено. Отместихме го. Ох, той е врял. Трябва да го изтуда с лейка, сами казахте. Така. Добре. Тая лейка. Тук има кофа. Ама тая кофа. Какво прави това? Аха. Ми... Тъй като гледам, ще трябва май се връщам. Понеже... айде де. Не мога да сляза. Really, nigga? Добре, защо не мога да сляза? What the fuck, толкова ли? Съм дебел, бе. Леле, мале. А, добре, слязох. Какво? Каква е тази стая? Аха, добре. Сетих се. Сега да видим какво да направим. Тук има камера. Вече няма камера. Трябва да взема лейка. Казах ти, че има лейка. Мога да погледна. Окей. Няма никой. Ама защо не мога да се отвори? Бъгната врата. Заключено. Картини, ала-бала глупости, добре. Еми... Аз мятам по най-елементарния начин да сляза да си взема лейката. Просто да сляза и така. Камерите лачера, опа. Така, о! Това с моля го хвърля. Ха-ха-ха, добре. Да се заредя с такива. Да хвърлям по съседа.
Ужас, няма само той да хвърля. Така. Добре, смятам да изляза от тая страна. А тук какво има? Чакайте я. Интересно, искам да разгледам. То се видял, че ще свърши играта сега, така че искам преди това обаче да прегледам всички възможни неща. Ясно е, че съм изпустил нещо, ама все пак. Я. Той изобщо може да скача там. А, има такова. Видях, че има баня. Трябва спра тук. Айде бе. Лейка. Къде тук има лейка? Ай, пичо, до кой хладилник има лейка, бе? Нещо май сме сбъркали. Аха! А това нещо как да го напълня с вода? Пълни ли се така? О, да! Напълни, напълни, напълни. Давай, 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 напълни. Добре, готови сме. Време е да отидем да изтудим нашият кроубар и да преминаваме в отвъдното. Жалко, че не успях да изключа онова нещо, което с магнита, тая глупост, дето взе моя магнит и... О-о. О-о. Ще ме газиш ли? Как да мина са тук? Найс! Добре, аз, а то от тази страна беше, добре. Ох, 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 ох. Така, бавно и полека, падам тук и сега време е да направим магията на чудесата. О, започва. Ето че става. Стана. Имам кроубар. Мога да кърта мивки и котлони. Йес. Така. Ми пичове. Аз май съм готов вече. Мога да си отворя вратата, ако искам. Но. Именно, но. Искам преди това да видя дали мога да си взема магнита и... Е-оу. Е-оу. Е, я, я, ча, ша, шит, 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 шит. Добре, качих се. Така. Искам да разгадая всички карти... всички тайни на картата, всички карти на тайните, леле, мое. Какви глупости говоря. Тук това го прецаках. Тая глупост все още работи. Леле, кромара да не ми дръпне! А, не, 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 не. Не, аз там не отивам. Ако ми дръпне кромара, това е края. Не. Значи няма да ходя натам. Не искам кромара да ми изчезва. Така... Надолу, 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 минавам от тук, от тук. А, от тук не си спомням да съм минавал. Каквата тераса е, а да. Я! Нашият съсед е бъгнал там. Здрасти, красавец. Така. Защо не го скача, бе? Аха, качих се. А, това е, да, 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 сетих се, която аз тая. Тук няма нищо интересно. Че мога... А! Какво стана, бе? Къде дойдох? Помощ! Помощ! Не! Не знам какво става. Така. Добре, време да изляза тука. Време да изляза. Така са.
Коя става трябваше да отида да видим. Тук съм бил, тук съм бил вече. Слизаме надолу. Аха, ето къде е това долу. Уху! Ем, пичове! Време да сложим краят на тази част от Hello Neighbor. Така. Без никакви проблеми, защото съседа ни е бъгнал за пореден път. Е време да свалим тия. Леле, мале как бъгват. Тадам, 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 тадам. Това е нашият момент. Фак. Разкали се дъска. И колко як край. Празна стая. Добре. Какво следва обаче след това? Рели нига. И сега какво? What? Добре, нямам никакви неща. Какво? Добре, това нещо как трябва да се мине? Някакви идеи? Пляс? Той е край, нещо не ми харесва. Я да видим какво ще стане, ако хвърля дъска. Чайте. Аре де. Не ми дава да взема. Я. Не, не се телепортира. Проклето се сече. Така. Оставаме кробара тук, оставаме кейкартата тук. Оставаме нашето чадърче. Бум. Това са нашите герои. Сега. Какъв е проблема? Проблема е такъв, че... Нет, руски билет. Чупка. Това нещо си се движи самичко. Между другото да благодаря човека, който ми даде съвета с лейката. Благодаря ти, братленце. Твоят коментар е най-много лайкван и ми излезе отгоре, просто го прочетох и реших да го изпълня. Така че, мерсаж. Откъде ще излезе? Факър! Добре де! Мисля, че остана единствено е там стая неразгледана. И тая отзад, и тая на втори етаж с ключа, ама ключа ми бъгна. Пък другия ключ не знам как да го взема, понеже магнитното поле го дърпа. И... просто нямам идея, аз минах играта реално, но... останаха някои тайни, какво? Той ще кове отново ли? Ей, ковач, спри да ковеш. Имам инструментите, имам времето, имам всичко. А той май пак бъгна. Какво ма хвърляш, бе, младеж? О, падна. Газ. Кажете ми какво прави. Стига да е! Кюфте мръсно. Така. Не знам. Нямам идея какво да правя сега. Ами. Пичове! Ще ви оставя вие да решите какво да направя. Пък ако това е краят. Значи край. Не знам и аз. Минах го пък. Та има някаква 3 метрова пропаст, дето не мога да прескоча посмъртно. Тъпото е, че чадъра ми изчезва и всички айтеми, които са ми в инвентара, и реално не знам как мога да го прескоча. Явно има някаква тайна, която обаче аз не знам. Дали тя не е свързана с изчезналия ключ и дали горе може да бъде спрян
Той магнит, според мен, може. Така че... Дайте някакъв съвет. Как да продължа нататък. Та, това ще бъде всичко това видео. Благодаря на всички, които гледаха поредицата. Ако има какво да се прави на там, ще го направя. Но за сега ще бъде това. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, като Instagram, Facebook, Snapchat и други простоти. Може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!